от предаване в стара програма. Един такъв много сладък водещ. Ох, като да ми паднеш. 11 клас, пародия на телевизията. Къси в стара. Къси. Бачбар. Доброто от Стара Загора, добър ден Вашингтон и лека нощ Китай. Обаче навсякъде ме гледа, това е най-важно. Сега, искам да ви представя моя асистент Къси Кацаро. Любовете на публиката. И моите камалите. Така. Най-голямата изненада за всички ще бъде, че участниците на кръстовицата ще бъдат те други. Нашите любими учители. Така, сега искам моя приятел и асистент Къси Кацаро да изтегне името на първия наш участник. Настъпва сублимния момент. Джутват се семената. Всички избрани от нас. И избирам името. Каква изненада? Любимец на публиката, господин Венко Боев! Аз съм от планетата Земя. Може да съм извънземно. Това в момента се опитват много научни среди да докажа, човекът да не е извънземен или грешка на извънземна цивилизация. Времето ще покаже. Така. И да преминем към кръстословицата. Кажете за коя дума искате да играете. Затварям очи и стрелям. Вие играете за Пепси и отваряте Б, угрително от 5 плюс на 3 Б. Това е думата О. Обич. Така, по хоризонталата Б, плойте и Пепси и надолу. Да. Така. Играете за архаична форма на гимназист. Форма на гимназист. Лична форма на гимназист. Архаична форма на гимназист. 4, 6, 8, 10 с 11 букви. Да, с... Не. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Чакай сега. Динозавър. Не. Ихтиозавър. Помагай, my friend. Така. Понеже моят асистент ти носиш тричкаца на късмета, бе. Не носи. Изберете си, Асо, Бойка или Жоки. Бойка, най-красивата. Който кръстече дойде да понесе. Мерси. Ето. Това са тричкаца на късмета.
Пионерче. Пионерче. Комсомолче. Комсомолче. Близко сте. Пардинче. Еми отново ще играете, да си карах на късмета. Комсомолче. Значи близко до комсомолче. Много близко. Средната. Средната карта. И това е двойка. Двойка. Идеално. Кажете, Интимна двойка. Добре. кажете две букви, две личета от Пепси. Тази. Тази. Буква Л. Л. Любов. И още една буква. Комсомол. Андул. Лец. Ето вие, отдай! Браво, Ротария. Винаги готов. Сега, Бинго. какво спечелихте вие? Ден платен отпуск. Ще играете ли за това? За това ще играете ли? За това. Да, ще рискувате ли този един ден? Идеално. Идеално. Да. Добре. Посочете нова карта отказ в словицата. Нова карта. Естествено. Ама са затворени очи или са отворени? Както искате. Ябълката на раздора. Ябълката на раздора. Добре. Коя от петте ябълки искате? Петата. Ябълката на Ева. Бум! Може да се сетите, вие си губехте вашия ден, това е просто лимонка. Thank you. И сега да пристъпим към сегнението на втория наш участник. Отново ще сбъркаме. И за голяма изненада отново се оказва една учителка, която често в коридорите на Ромеро е запитвана дали не е от 8-ми редовен клас. Госпожа Стопка Стопкова! Значи вие от кой клас сте? 11-ти ба. Така, ще играете. Кажете буква. По-точно как? Една втора Ч. Това е буквата Е. Така. Тук. Ако обичате на микрофон. Тук ми кажете за една много интересна дума. Не се обижда никой. Значи, играете за N брой, N на брой гейови, наредени в кръг. В кръг. Така. Не се притеснявайте, думата е лесна. Ако обичате три карти на късмета. Седна. Това е. Може ли да познаете какво е това? Асо. Моля ви се, посетите още една карта. Плюс безкрайно. Плюс безкрайност. Буква Б. Отново играйте с три карти на късмета. Ако изтекли си Жакер, ще ви подскажа. Втората. Втората. Жакер. Всички са Жакер. Така. Понятието е познато като сборник от томове, книги. Енциклопедия. Ето, има една победа! Така, вие както знаете, печелите един ден платен отпуск, където си пожелаете, ние плащаме всички разноски. Искате да играете за
Искате ли да играете с нова дума по кръстосовицата? Други са по-лесни. Да. Изберете си карта. И едно. И едно. Лозина. Това е буквата О. Дъл. Така. По буквите по картите с лозина, вие играете за български град, който е побратимен на японският Нагазаки. Много е лесен. Много е лесен. Изтеглете си, ако ще ви подскаже. Но понеже оказва, че остана само жакет и някакво друго да изтеглите. Така, искам да ви подскажа направо. Това е роден град на Мадоната на полка Сашка Бомбашка Васева. И е побратимен на Нагазаки. Добре, ще го използвате. Ще ли го кажеш направо? Естествено, че е дупница. Искате ли да продължите? Остават ли само още две думи? Не, аз вече се чувствам добре. Оставате, защото за второто дума печелите днес на 2 дни. Не е платен отпуск. Добре. Варианта шанс, може ли да махна на мама? Може и на мама, благодаря ви. Наградите ще си ги получите след шоу. Преминаваме към участието. Теглени с участник номер 3. След като бяхме енциклопедични